Не случайно съм тук. Само преди няколко часа кацнах. Откъде? Познай откъде. От Лондон. Почти. От Германия. Топло. Откъде? От Африка. Като Африка, как ми стопли кръвта, чак в Америка. Ех, какво е любов? Откъде? От Америка! Наистина, 13 година вече пея за телевизия Планета, по случай рождения ден на телевизия Планета. И се радвам, че сте тук и толкова много години ни подкрепите. Искам да чуя вашите бурни аплодисменти за целия екип на телевизия Планета. И за целия екип на Pioneer. За всички мои колеги, за всички, които са тук. И не на последно място, по-скоро отзад-напред, на първо място и отпред-назад. За най-добрата публика!